здравейте с неудобните въпроси в Hot News и в MBG. Аз съм Ива и днес съм приготвила едно истинско изкушение за дамите. Гостът ми е млад, красив, много сексапилен и често остава гол на сцената. Ако съм събудила интересът ви, изгледайте неудобно с Николай Николов. Имаше едни така по-зрели дами бяха дошли да гледат шоуто, бяха много подготвени и превъзбудени. Подготвени за какво? Подготвени и за шоу. Здравей, Николай, изключително ми е приятно, че такъв красив мъж седи до мен. Здрасти, на мен е много приятно да гостувам на вашето предаване. Много ми е приятно, че прие поканата ми. Изключително ми е интересно да си говоря с такъв събеседник като теб, защото ти си първият, който каня, между другото, такъв тип професия в неудобно. Кажи ми, от кога се занимаваш танци? Доста време, вече става около 12 години. Това си една сериозна... 12 Бар... години? Да. От малък танцуваш, така ли да го разбирам? От студент първи курс. Как се запали по това? Съвсем случайно. Ходих да гледам и както си гледах, така се увлякох в нещата. Какво точно гледа, защото твоите танци са доста така еротични. Какво си гледал преди 12 години? Еми, аз почнах от балет, от модерен балет. Съответно съм посещавал и такива доста нощни заведения с по-еротична програма. Там видях, че така тези неща ме влекат. И ми се отдават в последствие, разбрах. Как съчетаваш моделството и танците? Аз знам, че ти си и модел, освен всичко останало. Двете неща не си пречат. Просто даже съм, бих казал, един по-артистичен модел. Когато изляза, вече вкарвам чара си от танците. От кое се скарат по-добри пари в нашата държава? За мен лично от танците. Зависи вече кой как се ориентира и кой как се котира, така да се каже, но аз съм много по-добре с танците. Откъде ти хрумна идеята да създадеш тази група Грамос? Тъй като доста време танцувах в други формации, бях в Максимус и в какви ли не преди това групи, бях и в чужбина известно време, натрупах своя опит, минах своя път и така, естествено се получи, че вече трябваше аз да движа нещата, да работя за себе си. Смяташ ли, че сте по-добри от Максимус, които бяха едни от най-известните в България? Не искам да се сравнявам конкретно с тях, защото те си имат друг тип шоу. В смисъл, в това, което те правят, те са най-добри, в това, което правим ние сме най-добри, имаме различна концепция. Каква е разликата между вас? Те наблягат повече на сценичните изяви, на актьорска игра, на спектакъл, докато нашето е повече еротично шоу. Има повече елементи на стриптиз, на еротика, на контакт с жените, което пък според мен по-добре се приема от жените, затова ние наблягаме на този елемент. Ами какво да кажа, освен че подкрепим решението? Не би вкарал жени в групата. Не си мислил за такъв вариант. Не, в смисъл не се дистанцирам от това нещо. Дори имали сме смесени варианти на групата. С танцорка, дори стриптизорка с две танцорки и такова шоу сме правили в България. И също много добре се получава. Не се и съмнявам. А задължителни ли са псевдонимите? Аз съм забелязала, че абсолютно всички имат псевдоними. Всички не са задължително, просто едно момче, примерно, когато вече се вдъхнови да танцува, иска да е така, да е личност, да е малко по-различен, да е малко по-известен, да може да се нарича така, както примерно на него му харесва. Имаме колега, който, например, се нарича Вин. Предполагам, че е така голям фен на Вин Дизел. И това е неговата възможност той да се нарича Вин. Добре, а ти как реши, че Майкъл? Майкъл, мен това име ми е като второ име, тъй като си го носи още от 8-ми клас. Бяхме много николаевци в класа, бяхме 4-ма николаевци. Един преподавател по английски ни измисли, така да се каже, кодови имена, които си ни останаха от тогава. И ти си се казваш Майкъл групата. Има, няма, 15 години. Кажи ми, коя е любимата ти част от шоуто? Финала, може би. Вече, когато виждам, че всички са доволни, на жените любимата част, то е ясно каква е. Там, да. Когато ставате голи. Да, но на мен е когато вече всичко приключва и съм удовлетворен от това, което сме постигнали. Това, че сме ставали голи и те са доволни, значи ние сме доволни. Аха, значи взаимно удоволствие. Ние сме доволни. Случва ли се някоя фенка да така случайно да те хване за интимните части? Много ми е интересно. Случва се, посягат. И? Ти как се предпазваш от това? Ловък съм, имам опит вече. Добре, какво правиш? Много ми е интересно, тя идва, ти там с кърпица, гледала съм ви с едни кърпи, където така ги размествате. Сега сме с още по-ефирни кърпи. И добре, ако те хвана, ти какво ще направиш?
няма да ме хване. В смисъл, аз си усещам. Когато дойде една жена до мен, усещам на къде е тръгнала, какво иска, защото тя си го мисли и така целенасочено върви към това нещо. Добре, ако много иска да те хване, това заплаща ли се? Не, това не се заплаща и не се хваща. Ясно. А после нека казват, че всичко си имало цена. Добре. Иво вече не е при вас, доколкото знам. В групата колко човек сте? Основният състав е от 5 момчета. Вече имаме и някои други, които сега се обучават, някои, които гостуват от време на време, но основният състав е 5 човека в момента. Какво трябва да притежава? Какъв талант трябва да притежава един мъж, за да дойде при вас? Би трябва да... Освен сексапил. Разностранно развит трябва да е. Значи визията си е визия. Това винаги се цени, това е ясно. Жените първо визията гледат. Там нататък трябва да има така една прилична артистичност, да има сценично присъствие. Като стои на сцената, да не се чуди защо е там, ами просто да има самочувствието, да стои там и да го харесват хората. Да не е някакво дърво, предполагам. Е, това е задължително. Това е желателно. Така. Разкажи ми някоя смешна и интересна случка, която си запомнил. Съвсем пресен случай от снощи. Имаше едни така по-зрели дами, бяха дошли да гледат шоуто, бяха много подготвени и превъзбудени. Подготвени за какво? Подготвени и за шоу. Да се включват, да се изявяват. Дори те така бяха доста агресивни, така да се каже. От самото начало искаха изява. И едната видях накрая какво искаше да направи. Искаше да изиграе номера на отекчената стриптизорка. Сериозно? На мен това ми звучеше странно, така исках да я спра, но жената беше толкова ентусиазирана, че нямаше как да не го направим. Сложихме едно от момчетата от групата да седне на един стол и я пуснахме тя да излезе, така да се живее в ролята на отекчената стриптизорка. Нали, тя така обясняваше с нежелание, че все едно това е моята професия от 20 години, вече ми е писано все тайми. Излезе като стриптизорка да прави стриптиз, но всичко беше така много мудно, отекчено. Едва ли не заспиваше, докато се събличаше. Общо взето това и беше ролята на отекчената стриптизорка. Ле-ле, какви зрели жени имало. По частни партията викат ли? Да, често. Момичките партията сега са на мода. Често се включваме на такива мероприятия. Като изненада за булката. Много миско парти. Сам ли ходиш там? Най-често сам. Понякога искат 2-3 момчета. Зависи как се решили да се забавляват. Ако са голяма компания, едно момче не им стига, си канят по-голяма формация. Играе сме цялата група. Е, те са сигурно са голяма компания на Моминско парти. Не, задължително. Понякога са 5-6 момичета. А, добре, да те там не желаят, не искат ли нещо от тебе? Не знам те какви помисли имат, но всичко е предварително регламентирано, ако пък се стигне на момента, се отучаваме, отучаваме се. Е, тя ако на момент ти каже, сега последната ми вечер, утре се жени, искам да спа с тебе. Пак не е целива човек, аз съм дошъл да танцувам. Знаеш, това е ясно за нашата функция, когато ти имаш шоу, нашата задача е да подгреем жените и да си тръгнем. Да ги приластят и изоставят, иска да каже Ники. Искали ли са да ви дават пари за да правите секс с тях? Някои от по-зрелите дами, да кажем. Почти всички колеги са получавали подобни оферти.